Така ли? Така. Хеликс, по кого стреляш? Това ме стреля мен. Кой бе? Ив. Абе, Значи в момента си Къмет. срещу 3 пъти, ако го убиеш този андет. Ив има 240 points, така че ходи я убий. 254 points, 0 викторите, 43 кила, 121 деда, 133 геймсплейт, така че... Метни някакви айтеми, Алекс. Да. Метни диамант, метни диамант. Имам 3 диаманта и без това. Ма за него давай, бе. Бе да го взема, бе, да ме интересува. Вики, мерси, че ми каза, брат. Да, аре скочи да вземеш... Алекс, аре кръв диамант свърта, бе. Нямам стигове. Питай от тя дали има стикове. Та лаги супер много. Алекс, питай дали има стикове. Да. Хъбна. Да, тя... Скажи дали има стикове. Има диамант, няма стикове. Бол, колбой,